Величествените останки на Никополис ад Иструм, античен римски град в днешна северна България. Името му означава град на победата при река Дунав. Днес той представлява национален историко-археологически резерват, разположен на 18 км северно от Велико Търново по посока Русе и на 3 км югоисточно от село Никюб. Проучванията на тези руини започват още през 1900 година. Градът е основан през 102 година след Христа от император Траян в чест на римската победа над даките. Общата му площ е 21,5 хектара. Никополис ад Иструм и околностите му били заселени най-вече от занаячии, животновъдци и земеделци, които обитавали район на богати села, имения и тържища. Града се развива доста бурно, разбира се, има и моменти на спад, но така или иначе самия той е бил уреден по един типичен римски образец. И понеже е на чисто място направен, няма по-ранно селище, тук е могло да бъде приложена класическата хиподабова система. Какво означава това? Че улиците имат посоките изток-запад и север-юг. И там, където се пресичат двете главни улици, там се намира форумна или форумния комплекс. Казвам комплекс, защото освен главния площад, има още няколко административни сгради, един малък одеон, вероятно храм в чест на императорския култ, градската библиотека, народното събрание или болето, както и един портик, който последните 20-тина години така интензивно проучих и вече би казал, че приключи проучването на тази част от комплекса. Официален език в Никополис бил гръцкият, но тъй като в града имало квартал на пенсионирани от армията римски ветерани, в него говорили и на латински. Най-важно място в града заемал така нареченият форум. Буквално ние сме на централното място, това е главния форум на Никополис. Как е бил устроен? От северната страна, тук зад мен, се е намирала една голяма базилика. Това е една сграда, която е обществена сграда. В нея се извършва съдопроизводство, сключва се търговски сделки, въобще всичко, което е свързано с деловия живот. Защото знаем, че част от деловия живот също преминава и в баните. Но сега не върви в банята, където обстановката е по-лежерна, да се сключват търговски сделки. Затова е имало необходимост и от такава сграда. Какво е имало извън форума на Никополис ад Иструм? Около главния площад на форума е имало някои обществени сгради. Споменахме вече гражданската базилика. От изток и от юг е имало магазини. Все пак търговията се случва на форума. То това е предназначението на форумите, когато гърците през 8-7 век преди Христа са създали първите градоустройствени схеми. По-интересно е тук от западната страна, защото тук най-вероятно е била градската библиотека. Ако обаче има и друга възможност, не било библиотеката, то тогава най-вероятно това е било светилището в чест на императорския култ. Сега пък стигаме до един изключително интересен надпис, защото това е писмо, което император Септимий Север е изпратил до гражданите на Никополис. Септимий Север благодари на жителите на Никополис, че му дарили 700 000 динара. От намерените надписи археолозите правят изводи за някои от професиите, упражнявани в града. Каменоделци, дърводелци, обущари, строител, един ветеринарен лекар, лице с съдийски пълномощия, диригент на императорски хор. В Никополис са сечени и бронзови монети, върху които са изобразени божества, крепостни стени, обществени и религиозни сгради. Никополис ад Иструм бил епископско седалище. За развлечение на населението тук се провеждали гладиаторски борби и били убивани диви животни. Това е ставало в голяма амфитеатрална сграда, чието останки, вероятно от дърво, не са запазени. Разкрити са обаче руините на Одеон, който представлява малък театър за камерни спектакли. Това е самата оркестра, където са се случвали изпълненията. Зад нея е било сцената. Сцената или скене, както е на гръцки, е малко по-повдигнато место,
Но по принцип събитията, драмите, артистичните изпълнения се случват тук на самата оркестра. И виждате как все още е запазен частично оригиналния парапет. Зад него, върху тухлени сводове, са били разположени каменните седалки. Амфитеатрално, разбира се. Да. В кръг, в полукръг. В полукръг. Събирали около 280 до 300 човека, но пак казвам, това не е големите театри, които познаваме от гръцките градове. Това е един малък театър под покрив в сграда. Градът е бил много добре уреден. Водоснабдяването вече е било познато в онези времена и ставало по пътя на гравитацията. Добре запазени са части от централната улична канализация. Тук виждаме част от канализационната мрежа. Пак казвам, Никополис като град, който е построен на чисто место, е бил много добре планиран. Започнали са с инфраструктурата, улиците, настилката на улиците и тогава вече са почнали да строят сградите. И какво се вижда тук? Канала, който дъното му е насламано с тухли, отстрани е бил изграден до 1,20-1,30 м с хубаво подбрани блокчета и в редове. И върху него са били положени вече плочите от уличната настилка. Защо е било необходимо да е по-висок? За да може все пак имало се персонал, който се занимава с почистването на канализационната мрежа. Това е нещо обичайно. Както и в наши дни при извънредни такива климатични събития, се налага да се почистват шахти, канали. Така е било и в ония времена. Нищо ново под слънцето. На 200 метра западно от града са запазени останките на водния му резервуар. Той се пълнил от специално изграден водопровод. Дължината му е 25 км и пресича долината на река Русица по аркада, висока 18 метра и дълга цели 3 км. Капацитетът му е бил 16 000 литра на денонощие. В Никополис ад Иструм е намерена изключително рядката в света статуя на бога Асклепий. Преди близо 30 години маняри я изнесли от града и се опитали да я продадат зад граница, но полицията ги заловила по време на сделката край русенското село Пейчиново. Фигурата на Асклепий днес е изложена в двора на археологическия музей в Велико Търново. При разкопки през 2007 година археолозите намират и антична сребърна монета с образа на император Траян, тежаща около 30 грама. Находката е датирана към края на 2 век след Христа. Интересни за учените са фигурите на животни, открити върху фризове и паметници, сред които една вълчица и един каменен гущер. Разкопките и проучванията на Никополис ад Иструм продължават до момента и археолозите непрекъснато разкриват нови и нови тайни на античния град на римляните.